Изненада, я се обърни да тържи да зависи добре. Добре си, да те нагласа. Така. Честит рожден ден. Благодаря много. Жива и здрава да се познава, нали? Чак, че ще дойдем. Се разберете. Заповядай. Много благодаря. Бабогено, айде сега още един път за много години. Миналата година благословихме и тая година пак ще благословим. Много стана, Вики. Заповядай, да си жива и здрава. Много благодаря. Да си жива и здрави, че ма още дълги години да напосрещат. Кмета на общината, доктор Кабай Иванов, ви поздравявам с това, че сте успяли в наши условия да изкарате толкова години и сте вдъхновени. Че до години ги нафърляте всички, за да ги задминете. Ама да изглеждаме като теб. Заповядай. Заповядайте. Вие това поздравяме. Дълги години да напосрещаш. Благодаря. Както добре те гледа, да живееш, Да си живи и здрави, да надмиете моите години, да ги натвърдите. Така да посреща. Това миналата година, казва, служихме един водосвет за здраве. Тая година ще го направим отново, защото, казва баба Гедна, виждате в кондиция, в добро здраве и нека, казва, да помолим още един път Бог да благослови, Божията милост да бъде над всички и следващата година пак така да ни очаква, да ни посрещне на този хубав ден, който, казва, днес празнуват Православната църква Козма и Дамян. Тези безсребърници, които лекуваха толкова и дори след тяхната смърт, казва, продължават да лекуват чрез застъпничеството си пред Бога. Така че още един път Бог да благослови. Благословен Бог навсегда, нини и пресно, и во веки веков. Амин. Свети Божи, свети крепки сте безсмертни, помилуй нас. Свети Божи, свети крепки свети безсмертни, помилуй нас. Свети Божи, свети крепки сте безсмертни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззакония наша, свети и прости истини немощи наши, имени Твои гради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, Ти, който си на небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщният ни хляб дай нам днес и прости нам дългото, както ние прощаваме на длъжниците си. И не види нас за изкушение, но избави нам от лукава го. И ако Твое е царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нині и присно и во веки веков. Амин. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние също имаме един поздравителен адрес от кметството и от пенсионерски клуб Детелина. Той е до баба Гена. Да празнуваш 101-ви рожден ден е знак за това, че сърцето ти е призвано да побере повече мъдрост, любов и познание. Бъди жива и здрава, отворена към живота, както до сега. Радвай се на своя празник и на хората, които те обичат и черпят вдъхновение от твоя опит. Благодарим ти, че ни радваш, съветваш и подкрепяш. Честит рожден ден! Искаме да те поздравим с 2 песни от нашата самодейна група Каравеловски слави. Специално за теб. Ще чуеш. Те ще пеят силно. Сега ще чуеш. Оде дойде, мамо, с нощи в нашото село. Оде дойде, мамо, с нощи в нашото село. Едно лудо младо неженено. Едно лудо младо неженено. Наред моми гледа и хареса.
Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в село Каравелово. Току-що видяхте как в селото официално чествахме рождения ден на 101 годишната баба Гена Серкьова. Това е нашата героиня от миналата година, която събра толкова много гледаемост, радост и читаемост от нашите зрители. Тъй като баба Гена не дочува, сега ще разговаряме с нейната снаха Пенка, с внучката Генка, която е кръстена на нея, и с съседката Мария, която също полага грижи за бабата. Първо да започнем от снахата. От кога тази баба е ваша свекърва? От 69-та година. И какво беше първото впечатление, когато дойдохте в този дом? Как ви прие тя? Добре. Добре ви прие. Каква свекърва беше тя? Кротка жена. А сега, когато е на тази възраст до 100-летна, създава ли ви грижи? Не много. Само когато не е добре. Вие грижда ли се за баба си? Вие сте кръстена на нея? Да, грижа се доколкото мога. Повече майка ми се занимава с нея. Какво е усещането да имаш в дома си такъв човек на такава до 100-летна възраст, на 101 години? Какво ви е предала тя на вас като на по-млад човек? Какво сте научили от нея? Много опит. Тя мъдра жена ли? Мъдра жена е, да. На тази възраст би трябвало да е мъдра жена. С какво се храни баба Гена сега? Сега вече повече с млеко. По-такива храни, че няма съби. Казахте, че тя обича да си хапва месце? Да, месцето и беше основното ядене. Крем беше месо. И сладко, много обича сладко. Все още обича сладко. Мед постоянно се яде. А баба Гена разбрахме, че е много жизнена, но си беше щупила крака миналата година. Преди това тя излизаше да копае в градината. Излизаше тук по пътя. Сега много страда, че няма комуникация достатъчно с хората. Много е трудно. А баба Гена колко деца, колко внуци и колко правнуци има? Дъщеря, син, 3 внука. 4 правнука. Да, 4 правнука и една правнучка. Добре, баба Гена е в достатъчно добра кондиция. Какво ви казва? Какво говори тя с вас, когато седнете при нея на раздумка? Описва се нейният живот от миналото. За миналото. Кажете ми някоя интересна случка, която ви е разказвала от нейния живот. Кое ви е впечатлило? За кое ми че най-говори? Или към съседката да се обърнем. Айде, съседката ще разкаже. Следната случка. На млади години те са били много добри приятели с дядо Марин. Всъщност съпруга е, нали? Който е починал. Който е починал, да. Били са колко години баба Гена вдовица? Колко бе? 24. И тук има една местност, която и казват Корията насред селото, и е ставало голямо хоро. И тя е очаквала да види своя любим дядо Марин или нейният приятел, но когато е отишла на хорото, дядо Марин го няма. А те, неговите родители, искали да се ожени за друга мома от село Столетово. И когато е отишла на хорото, не го вижда и става много мъчно. А тя се е пременила с най-хубавата моминска премяна, която е имала за времето. И тази моминска премяна може би и стои, затова я предлага сега на певиците. Така, но не вижда дядо Марин там, или своя любим, и става много, много мъчно. Но изведнъж го вижда отпред да води хорото. Тогава нейното сърце се развълнувало, а тя е обичала много пък да играе на опашката, на хорото, нали, на края на хорото, и той води напред, тя води отзад, и това е една случка, която ми я разказва почти постоянно. Това са и милите спомени от младостта? Да, това е най-добрият спомен, може би. Малко след това, предполагам, са се взели? Не малко. Каза, че много скоро са се взели след тази случка, защото двамата много са се обичали и с приятелката, всъщност момата от Столетово вече... Разбирам. Сега да ви помоля само да минете оттам, за да ни преведете. Аз искам да попитам само баба Гена. Какво си пожелава за себе си и какво пожелава на хората около нея? Сега, слушай ма добре. Какво пожелаваш за себе си от тук нататък в живота? Какво да пожелавам? Да са живи и здрави и да са дошли. Много благодаря, да ме посетия. Ако тук нататък вики, какво стане, никой нищо не знае. Благодаря ти, бабо Гено, още много години да радваш близките си. По-мъдрете са.